800 кг сух канабис откриха криминалисти в ниви, собственост на възрастни хора от петричкото село Скрът. Марихуаната е иззета. Задържан е 68-годишен собственик на един от имотите, в момент в който се опитвал да укрие две брезентови плътнища пълни с канабис. За последната година при полицейски акции в района на Петрич са открити и иззети близо 2 тона от наркотик. И колко те видя по Витушка, брат, с много пари, ще ме гледаш да продавам в Range Rover-и. Бельоза мацки, слушат хаус и носят сайси адски, да не се види кой е на лайсни. Паля си голфа и отивам в ките, на барма не давам бакшиш и ми е обиден. 20 години, брат, на този свят играя карти, от амфет не мога си купиш Астън Мартин. Две курви спорят за мутра, напръскани в Шанел. Той е дебел, той не е дебел, той е дебел. Батко ти е плеймейкър, а ти си турбо умрела. Кризе. Ей, тия дето чакат да влязат изглеждат лесни. Да бе, не съм фен на Елвис Пресли. Може ли един съвет за тая, дето ми се дърви? Свободна си, тук има достатъчно кури.